моите карти. Напротив. Дай си ми ги. Няма да ги получа. Стига! Здравейте, аз съм Георги Антонов от Фондация за внимателно движение по пътя. Кажете какво се случи току-що. Да. Иван и Петър се скараха за една кутия с карти за игра и се бориха на нея. Тя хвъртна и попречи на водача. В света, в който живеем, хората се движат по улиците, спазвайки правила. Те са еднакви за всички държави. Това е закона за движение по пътищата. И ако не се спазват, възникват предпоставки за катастрофи и животът ни може да бъде застрашен. Според този закон, какви са правилата за пътуване в пътно транспортно средство? Да. Водачите и пътниците в моторни превозни средства, когато са в движение, използват обезопасителните колани, с които моторните превозни средства са оборудвани. Пътниците в моторни превозни средства, когато са в движение, използват системи за обезопасяване, с които моторните превозни средства са оборудвани. Това е член 137В от закон за движението по пътищата. Пътниците в пътно-транспортните средства не трябва да пречат на шофьора. Защо? Защото това може да доведе до катастрофа или до пострадане.